Разплакани и разярени, тръгнахме да търсим крадеца. И както обикаляме блока, изведнъж виждаме едно момиче от квартала с моя часовник от томболата на ръката си. И като подивели я настигнахме, приклещихме я и я заразпитвахме откъде е взела този часовник. Тогава ни разказа всичко, как брати и приятелите му научили за базата ни и учили да я видят. Естествено, те взели парите, а на нея дали часовника. Обирът е бил воден от нейния брат, който беше доста по-голям от нас, сигурно на 15-16 години. Беше един доста противен младеж, на който всички викаха шиш кебапа, дори и приятелите му. Ние даже не знаехме истинското му име, затова и сега го наричам така. Въпреки че той беше по-голям от нас, ние бяхме готови да се бием с него. И взехме часовника от ръката на това момиче, защото той си беше наш, и тръгнахме да търсим брати. Бихме даже в къщата му и говорихме с майка му, но даже тя го покри. Каза, че не знае нищо за никакви кражби. Така дни наред